Здравей, аз съм Тео, изпълнителен директор на matraci.bg, водещият онлайн магазин за матраци и продукти за сън в България. През последните 10 години помогнах на над 100 000 човека да изберат своят матрак и да спят по-добре. Искаш ли ти да си 100 000 и първият човек? Не е нужно да обикаляш стотици магазини и да пробваш матраци, за да избереш правилният. Днес ще ти покажа един от най-предпочитаните матраци в matraci.bg, а именно Aloe Wellness от Sleepy. Aloe Wellness е един от най-харесваните модели не само заради изключително атрактивната си цена. Той е двулицев, със средна степен на твърдост и 100% ортопедични свойства, което ще намали напрежението в тялото ти, за да се събуждаш бодър и отпочинал. Ядрото му е от 16 см високоеластична пяна, която ще отпусне тялото ти. Този материал е особено устойчив във времето, зад което застава и гаранцията от 20 години на матрака. Ако прекарваш дълги часове седнал, имаш болки в мускулите и ставите или просто не усещаш, че се наспиваш, въпреки че си набавиш поне 6 часа сън, то Aloe Wellness може да направи значително подобрение. Кълъфът с цип е направен от специален текстил Aloe Vera. Преминал всички антибактериални тестове, правещи Aloe Wellness особено подходящ за хора, страдащи от алергии или с дихателни проблеми, както и деца и подрастващи. Възползвай се от специалните цени на матрак Aloe Wellness и го вземи с безплатна доставка, 100 дни тест период и 20 години пълна гаранция.